Гледате петъчното издание на Студио 3 на 23 май. Здравейте! Тук сме Кристияна Стефанова и Даниил Михайлов. Започва рубриката ни Свободен прием. Днес ще си говорим за цената на пасивното пушене. По темата може да се включвате и вие. Телефоните, на които ви очакваме, ако имате въпроси, ако имате коментари, 0889-48-03 и 0889-48-05. Заповядайте в страницата ни във Facebook. Добре дошли сте там, откривате ни като канал 3, изписано на латиница. А по темата за цената на пасивното пушене ще разговаряме с специалистът по белодробни болести доктор София Ангелова. Тя е председател на Националната асоциация за профилактика на белодробните болести. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря ви за поканата. И ние благодарим, че сте при нас. Да започнем от там. Каква е цената на пасивното пушене? Ми оказва се, че изключително скъпа е цената за обществото. И аз ще се опитам да го докажа това. Вие знаете, че в последните 14 години в белодробната болница организирахме безплатни профилактични прегледи за пушачи. Разбира се, в тези 14 години имахме възможност да наблюдаваме как влияе тютюневия дим върху здравето на пушачите. Призовавахме обаче и пасивните пушачи. Какво значи пасивен пушач? Всеки човек, който поема дима, издишан от друг човек, е пасивен пушач. Особено когато живее или работи с него, т.е. когато експозицията на тютюнев дим е продължителна. И затова в нашите наблюдения, нашето проучване в тези години, поставихме резултатите на статистическа обработка и вече излязохме с готови резултати. И аз ви благодаря за поканата, за да имам възможност да покажа какво установихме. Влиянието на тютюневия дим като една от задачите, които си поставихме, върху здравето на пушачите и втората задача върху здравето на пасивните пушачи. Когато разпитахме пушачите, кои са сегашните оплаквания от сегашната анамнеза, се оказа, че в 80% от тях, имайте предвид, че това са хора, които са дошли на профилактични прегледи, а не са отишли да търсят лекарска помощ, нали? 80% от тях се оплакват от задъхване. 68% от тях имат артериална хипертония и 40% от тях имаха тютюнджийска кашлица. Много малко бяха тези, които нямаха никакви оплаквания. Разпитани за минали заболявания се оказа, че най-много, половината от тях, са боледували от белодробни заболявания в миналото, следвани от сърдечно-съдови, стомашно-чревни, бъбречни. При жените установихме и гинекологични заболявания. Разбира се, когато ги разделихме тези пушачи на групи, групата до 20 пакето години, т.е. фактора пушене, но като количество изпушени цигари за деня и продължителност на пушене, се оказа, че повечето оплаквания и повечето заболявания се намериха в групата над 20 пакето години, но не бяха пощадени и останалите заседни. Какво означава? Това означава 20 цигари дневно за 20 години, означава 20 пакето години. Така. Това е новото понятие, което използваме днес, ние медиците, по отношение на пушачите. Изследвахме обаче влиянието на тютюнопушенето върху белодробното здраве и конкретно как. Спирометрия, много пъти сте ми задавали въпроси какво е това. Това е една методика, която показва обема на белия дроб и съотношението на въздуха във въздухоносните пътища към обема на белия дроб. Това е показателя, който така наречен индекс на Тифно, който е много силен прогностичен белег за развитие на хронично обструктивна белодробна болест. Изследвахме хора с пневмонии, болни пациенти с пневмонии. Нали се сещате, че един възпалителен процес на белия дроб ще доведе до по-ниски показатели, нормално на дишането. Обаче, разпределяйки тези хора в групи на пушачи, пасивни пушачи и непушачи, знаете ли какво се оказа? Оказа се, че разликата в този показател при активния и пасивния пушач е незначителна. Но между активен и непушач има значителна разлика. Т.е. на непушача показателите са по-високи, отколкото на активния. За съжаление обаче, толкова колкото на активния са почти показателите на пасивния пушач. Ето първият тревожен фактор, с който излизаме ние, като специалисти по белодробни болести. Втората задача, която си поставихме, е да видим какво е отношението на фактора тютюнопушене върху съдържанието на кислород в кръвта. Какво се показа обаче, за голямо съжаление,
отново разпределени в категории активни, пасивни пушачи и непушачи, съдържанието на кислород в кръвта между активен и пасивен пушач почти не се различава. Той е някъде 2 мм живак. Докато значително се различава между пушач и непушач. Ето всичко това до тук показва и доказва, че наистина пасивното пушене вреди. Това са хора, които сме изследвали с експозиция на тютюнев дим, без те да са пушачи. Това са хора, които са живеели и работили с пушачи над 5 години. Така че ние за това се обръщаме към обществото, използваме ефира на вашата телевизия, изключително разтревожени от вредата на пасивното пушене. Ние просто призоваваме обществото за непримиримост, за нетърпимост, да се пуши в затворени помещения на обществени места. И нещо много важно, да не забравяме, че заведенията за обществено хранене, за които най-много парадират собствениците, в тези помещения те са работна среда на много млади хора. И веднага като специалист по белодробни болести ще споделя с изключителна тревога. В мой кабинет идват много често млади хора, работещи в задимени помещения. Бармани, сервитьори, певци, музиканти, които пеят в пиано баровете. Включително една близка ми се обади вечерта късно и каза: много моля, помогни, аз съм на пианото и пея. Срещу мен бълва дим, сега на фона на закона за тотална забрана на тютюнопушенето. За съжаление, считам, че наистина трябва да засилим контрола, той не е достатъчен, защото не успях на тази жена да помогна. Тя си изкарва хляба по този начин. Познавам и такива колеги, наши лекари, които пеят, за съжаление и лекари си изкарват по друг начин прехраната, също в задимени помещения с по-сериозни заболявания. Така че наистина призовавам обществото да бъде непримиримо към пушенето на обществени места, защото наистина считам, че това е начин да спасим човешкото здраве. Като специалист, вие сте категоричен по темата. Ние сме поканили малко по-късно, след и половина, тук ще бъде и представител на Брашовата асоциация на ресторантьорите, и като категоричен върл, противник на пушенето в заведение, тук ще бъде Мира Радева, социолога, която ще защитава вашата теза. Сега обаче да говорим за медицинския проблем на пасивните пушачи. Има едно твърдение, че непушачите са по-застрашени от белодробни заболявания от пушачите. Твърдение, в което категорично най-вероятно няма да се съгласите. Кой го твърди? Много ви моля да ми кажете къде го виждате това твърдение и какви доказателства има. Ето това е, защото ние трябва да стъпим на доказателства. И дори днес попаднах на един репортаж или вчерашен репортаж, точно във връзка с темата пасивно пушене, когато една пациентка, която едва диша и е в двора на белодробна болница, казва: не, не, той мъжа ми пуши, ама на мен тютюна не ми вреди. Така, не мога да се съглася с това, защото веднага цитирам научно проучване. В Италия, два гаража, един до друг. В единия гараж те са с една и съща площ и обем. В единия гараж един пушач пуши цигара след цигара, три цигари. В другия гараж един изискан автомобил на празен ход, пърпори съответно, и отделя газове. След което отиват специалисти и изследват какво се съдържа в тези гаражи. И знаете ли какво се оказва? Твърдите частици, тези частици, които попадат в белите дробове и създават проблема, 10 пъти по-висока е концентрацията на тези твърди частици в гаража с тютюнопушача, отколкото в гаража с газовете. Вие не можете да си представите, това е доказателство, това е научно проучване в едно от елитните списания световни по белодробни болести. Така че, а за дребните частици, които са под 2,5 микрона, това са най-малките частици, които попадат дълбоко в белите дробове. Те не могат да бъдат издишани. Това са вредните частици, се оказва, че са многократно пъти повече тяхната и по-висока тяхната концентрация в гаража на пушачите. Аз мисля, че по този начин ние можем да дадем отговор на хората, които се опитват, и то естествено пушачите реагират по този начин. Да, забранявате ни да пушиме, пък на улицата дишаме газовете. Наистина, ние не можем да спрем автомобилите. Но ето, едно проучване доказва, че
са по-вредни частиците в тютюневия дим. Освен това да не забравяме последните аналитични проучвания на тютюневия дим. Това са двама аналитични автори, Перфет и англичанин, който доказва, че частиците, когато гори тютюна, се отделят. До сега се знаеше и повечето книжки ги пишат 4000 вредни вещества. Той казва не. Те са 8400 до тук, а може би ще надхвърлят 10 000, защото всяка една част, когато изгаря, тя гори отново, в резултат на което се отделят още нови компоненти, до които не сме стигнали. Така че мисля, отговор е твърд и ясен. Можем ли да кажем, че пасивните пушачи са по-застрашени, тъй като активните изграждат някакъв имунитет? Не, това също не може да се каже по същия начин. Мога само да кажа, че чувствителността на човешкия организъм към тютюневия дим е различна. Значи има хора, които са много силно чувствителни. Имам пациенти, които са пушили само 3 или 5 години, но те имат много тежък емфизем. И има такива, които са пушили 20 години, но нямат този тежък емфизем. За съжаление, няма апаратура, която може предварително да покаже кой колко е чувствителен. Същото и за пасивните пушачи. Искам да ви кажа, че по отношение на форсирания експираторен обем за една секунда, един от показателите на дишането в нашето проучване, се оказа, че изведнъж пасивните пушачи излязаха над активните. И как да си го обясним? Разбира се, обсъдихме с колегите специалисти, които се занимават специално с изследване на дишането. Ясен е отговора. Тези хора, които са били подложени неволно на тютюневия дим, защото те не са пушачи, но са живеели с пушачи, за съжаление, или работили с пушачи, при тях, ако те са по-силно чувствителни, естествено, че техните функция на белия дроб ще бъде много по-ниска. Така че и пасивните, и активните пушачи са еднакво изложени на вредното въздействие на тютюневия дим. Аз съм бивш пушач и от 5 или 6 години не пуша. Браво. Това какво ми помага? Всички тези натрупани неща в... Да. Да. Колко време се много пътрана е изчистен белия дроб? Много пътрана е в белия дроб. За съжаление, не мога да кажа. Нямаме такива наблюдения. Това може да се докаже само чрез аутопсионен материал след години, да се види какво се случва с белия дроб. Мога обаче да ви кажа, че се подобрява функцията на белия дроб. И то много примери имаме. Такива хора, които бяха с 50% от обема си, най-общо, най-грубо да го наречем така, спирайки цигарите, след една година достигнаха 90%. Ето го отговора на въпроса. Подобрява се дихателната функция. Подобрява се изобщо белодробната функция. Съжаление, спирайки цигарите, разбира се. Да. За съжаление, все по-често и децата стават пасивни пушачи. Как се отразява на тяхното здраве това? Изключително пагубно. И аз за това искам да използвам ефира на вашата телевизия, за да кажа и да се обърна към много родители, чието деца имат бронхиална астма. Включително и при мен са водени деца с изключително негодование към много от колегите, през които са минали. Няма лекар, който да може да помогне на детето ми. Пръскам помпички, нищо не се получава. Да, но когато зададох въпрос, тръгвам да търся причина, защо детето не се повлиява. Днес астмата лекува с прекрасни препарати, имаме ги у нас, никакъв проблем. Оказва се, че вкъщи се пуши и то, първи клас дете, казвам, аз им казвам, че тютюнопушенето убива. Но те не ме слушат. Аз се седя на компютъра и пиша и кашлям, пиша си и кашлям ли кашлям. А тати лежи на дивана, чете вестник и пуши ли пуши. Е, какво, как да коментираме? И когато аз ставам много агресивна в тези случаи, защото аз съм майка и защото много обичам децата. И като си представя, че една майка си позволява да убива детето си чрез тютюневия дим, дете с астма. Много научни проучвания доказват, че тютюневия дим потиска ефекта на препаратите, на инхалаторните препарати. И тогава какво се получава? Тя негодува срещу колегите, че не могат да излекуват детето й, а тя продължава да потиска ефекта на препаратите, добрите препарати, които колегите са изписали. Ето за това дано да ни чуят повече хора и повече родители. Не мога да приема един родител, който води детето си нощно време спешно в клиника, защото не може да диша, а сутринта да го държи за ръка, в едната ръка да държи цигара и да издухва дима в
носа и в, изобщо в очите на собственото си дете. Представете си, този дим отива. Никой не може да посочи, да промени посоката на дима. Той си знае своята посока, той отива и те опушва. Ти вдишваш тези дребни частици. А знаете ли, че е много по-опасен този страничен дим? Защо? В него се съдържат многократно пъти повече вредни вещества. Защо? Затова, защото от една страна гори цигарата, тютюна. От друга страна горят добавките. Вие знаете ли какво слагат тютюневите компании вътре? Вие не знаете, че слагат захар. А тази захар, когато гори, се отделя ацеталдехид. А този ацеталдехид, знаете ли какво прави? Ми дава възможност на никотина много по-бързо да те направи пристрастен, за да ползваш повече цигари. Гори хартията, мили хора. Оттам излизат също токсични вещества. И на всичко отгоре, пушач е вдишал дима, едрите частици са полепнали по неговите дихателни пътища, но дребните частици той издишва. И тогава всички тези дребни частици отиват в белите дробове на този невинен човек, който не пуши, обаче който седи на компютъра и който поема този 8 часа работен ден. И в тези 8 часа работен ден се оказва риплей сътрудници. Има едно проучване френско, което доказва, че ако 8 часа работиш за димена обстановка, ти ставаш на практика активен пушач, който е изпушил 5 цигари. Честно ли е това? Мисля, че не. И мисля, че трябва много сериозно да се замислим, защото наистина, ако сме патриоти, ние трябва да мислим за здравето на нашата нация. Говорим само за цигарите, но тук трябва да сложим в тази графа и пурите, и лулите. Какво се случва с хората, които не пушат цигари, но са близо до тютюн? Винаги, когато се извършва действието горене, процеса горене, винаги се отделят токсични вещества. Значи, дали ще гори пурата? Ето, тази певица, например, се възмущаваше от това, че хората до пияното са с пури. И този аромат на пури и този дим от пурите, тя го вдишва и започва той да кашля. Но тя кашляйки, тя не може да пее, то нарушава се нейния така работен ритъм. От друга страна, гори лулата. Ми гори тютюна в лулата, горят, отделят се токсични вещества. Как? Дори ако вземете наргилето, знаете ли, те сега много модерно подаряват си по рождени дни наргилета. Трябва да ви кажа, че пък там обема дим, който се поема, казват вода, през водата, филтър и така нататък, аромати на екзотични вещества, нищо подобно. Също се извършва процеса горене, само че дима, който се поема, е с много по-голям обем, който попада в белите дробове. Така че вредата е една и съща. И очаквам да ми зададете въпрос за електронната цигара. Сигурно, избързах, може би, но аз силно се тревожа от електронните цигари. Затова, защото искам да ви кажа, в профилактични прегледи, извършени до езерото Ариана в София, попаднах на едно момиченце в 16 годишно, което беше с 50% от обема на белия си дроб. И аз тръгнах да търся причината. Защо? Какво се случва? В каква среда живее? Аз пуша от 13 години, но реших от 3 месеца да пуша електронна цигара, за да спра цигарите. Тя не ги е спряла. Тя всъщност поема този ужасен пропилен гликол, който се намира в патрончето на така наречената електронна цигара. И трябва да ви кажа, че едно проучване също, все пак когато говорим, трябва да стъпваме на научна основа, и то проучване, което излезе 2012 година, съвсем прясно, здрави хора, пушещи електронни цигари и се изследва функцията на дишането. Знаете ли какво се оказва? Снижават се показателите, сякаш не само е пушил цигара, и затова авторите казват, ами най-вероятно, ако проследим електронните, пушенето на електронни цигари в годините, сигурно със същата сила ще говорим след време за развитие на хронична обструктивна белодробна болест от електронните цигари. Така че твърдо считам, че електронната цигара е изключително вредна за човешкия организъм. И ако реши човек да отказва цигарите, то няма два пътя. Пътя е един. Спирам да пуша.
Да, мога да заместя. Ако не мога, ако много силно изживявам абстинентния и преживявам абстинентния синдром, да, може да потърси нашата помощ. Ще заместим временно никотина ми. Той като наркоманията, знаете, същата работа е при някой силно зависими пушачи. Всичко е въпрос на желание. Аз пуших 16 години и спрях от раз. Всичко е въпрос точно на мотивация, на твърдо желание и твърдо решение да направиш тази малка революция със себе си. Така, нали така? Да, малка революция, която обаче просто те кара да се чувстваш като голям победител. Абсолютно. Много ви благодарим, че бяхте наш гост. Много сме били полезни с това, което казахме. Аз се надявам. А пък след малко ще видим гледната точка на ресторантьорите, които твърдят, че без тютюневия дим загива бизнеса. Позволете ми само да се обърна преди това към ресторантьорите. Нека да се замислят върху това, дали всеки внесен лев в техните ресторанти от пушачите няма да струва стотици левове за лечение на пашидните пушачи след години. Ще потърсим отговор от тях. Студио 3 продължава.